Днес ще готвим баница. С бисквити. Виж какво направих? Чупим 5 яйца в купа. Изливаме едно от тях. Яйцата се разбиват в дълбока купа и след това към тях се добавят киселото мляко и содата. Сега първо разбиваме яйцата. Не може да видите, ама... Ма наистина така ми изглежда руса. Харесва ли ти така? Хубава ли? Да остая ли руса? Аз се виждам от отзади, тя не е руса. Да, виша на... Не може да оставиш руса, като тя не е руса. Виша на клипчето. Слагаме една... Слагаме 100 мл олио, мерим го и засипваме в сместа. Натрошаваме сирене. Старателно. С олиото и което добавим. Аз съм тук да следя дали ще го натрошиш старателно. Сиренето е на Пилос. Пилос е много хубава марка. Намачкваме сиренето в сместа. Сиренето трябва да бъде 400 грама. Старателно ли е? Виждал съм и по-старателно. Виждал съм, че се стараеш, ама... Айде направим те, дето да става зад мен, спореш да си от моята блуза и само аз пък ти го правиш. Бъркай, трябва да бъркаш си. Ще го държиш повече да седи, нали съм виждал. Ти не можеш да го стигнеш начин. Ейте, приятели, сега продължаваме след рекламите. Разбъркваме хубаво сместа. Може в принцип в рецептата ни пише да настърваме кашкавал, но ние ще настържим и баницата да стане още по-вкусно. Лайковите и гледанията ще се вдигнат от има котка на трипа. В принцип аз не следвам много рецепти, но винаги ми се получават. Вижте как шупна самата смес. Имаме старателно нашата тава с олио, за да може да залепне баницата за... Оставете коментар за какво. Мазаната олио табличка се разбива до този кори за баница и някаква лъжичка от плънката. Важно е плънката да се разтегне така, че баницата да не остане тиха в краищата си. Точно какво ще правим, дай. Да. Ще помага, като ще слага плънката. Аз ще му покажа как, едната кора, единична, и слагаш леко от плънката. След това се слага отгоре празен лист. Слага на празните места отдолу, само че от горната част. Стига. Сега може да се абонирате и да харесате това видео, да ви оставите коментар. Къде? Под видеото. Той колко ще паница има. Не ми викаш. Извиня. Защото ми викаш сухо и... Краищата. Няма да травмираш. Да, машина се дръжи още. Майко, така наредих направо по учебник. Оцапа ли са? Не. То се вижда кой прави баницата. Малко ще покажем как изглежда баницата. Видели сме я така. Сега ето го соса, който е останал. Отгоре, върху баницата. Сега слагаме в предварително загрян в форма на 180 градуса, печем на 30-40 минути, докато нашата баница ни хване коричка, златиста. След това заливаме леко с студена вода и оставяме завита с вестник и кърпа отгоре малко време, за да може да стане по-хладно. Поставяме баницата. Затваряме и чакаме
завихме баницата и ще ви покажа крайния резултат в финал. Вашата баница е готова. Изпечена, запечена, красива и вкусна. Бах ти ужас. Но е Днес ще